И какво ста, хора? Аз съм Дамари Гейминг и днес ще разцъкаме малко Brawl Stars. За първи път не закъснявам. И да, ще разцъкаме малко ранкет. И общо взето, да, ако искате втори епизод на Fortnite, трябва да има другото видео поне 5 гледания и ще направя. Но няма ли 5 гледания, няма видео. Това е доста интересен мовът, между другото. Боже, шамар. Ау. Така даже по-добре. Помощ? Върни сме с 5, да с 7. Let's go. 6. Буквално. Вземете шамар. Оп. Шибана муха. Помощ ми трябва малко игра. Моите. Аз съм 100%. Добре, водиме ги с цели 7. Така че нямам притеснения. Добре, му един шамар, припада. И уинваме с 21 на 12. Добре. Хайде, взехме тука. Хайде, цъпкаме един броубол и тука какво имаме? Дуелс, май се казваше това. И така, ако искате видео как играя Brawl Stars 24 часа, това ще се случи на някой стрим 12 часов. Аре бе, брат, това ще седи 100 години, бе. Веч, лагини отново, бе, брат. Окей, найс. Вземем топката мой. Значи, че ще би един шамар, ще припаднеш. Вземете шамар. Ау. Той без това, скоро съм да умра. Добре, бе, Гел. Защо влизаш там? Буквално... то се жив. Окей. По-вероятно е да направя 24 часов стрим. Но може би ако искате нещо там да разтъкаме или да знам. Добре, тук бая. Ако моех са. Добре, той ще умре 100%. Или аз ще умра. Добре, хилвам. Давай мишок. Защо ще умре? Убиха ма. Нищо, давай мишок, ти си мишок. Не успя мишока. Нищо. Това може би ще да е добре това го сложат. Относно този мишок. Ще го убия бой. Чего? Не, ще му убия.
стоп. Жив съм, не съм убих. Добре, просто трябва да издържим още 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, айде. Вземи то шамо. Някакви квестове, ама ще ми се падне. И пичове, търсиме новия скин на Бел. Да видим дали ще ни се падне. И така. Или поне 270 блинк да си купа някакъв скин на Мек. Добре, имаме мапчето, мапа не е лош за кой може да не е лош? За Дайна. Да, ще цъкнем на Дайна. Да имаме. Те би трябвало тук да са ботки. Повечето. Ай, защо съм... да, то седи от миналия сезон. Не можех да дигна. Но този сезон обещавам, че ще дигна Даймонд. Ще се хвана и ще го дигнем. Да, бе, брат, естествено всички... защо им бие демидж? Айде, само ще го видяхте. Добре, просто го убиваме. Вот! Те работят, кога не са толкова точни, бе. What? Какви са тези работи, бе? What? Защо се бях че, бе? Какво става в тази игра? Да не съм играл 2-3 дена и то вече има 16 нови неща, бе. И ми бие по някаква причина по 10 хелт. Яй. Не бе да хитнете. Ето ме. Добре, трябва да убием мечката. Добре, ролим в момента. И добре, пичове. Ще се опитаме да спечелиме, да дигнем къст максималния ни ранг. Добре, мисля да събера някой от тези скъпичките офертички. Чакай, имаме в шопа такова 100 май. Май 100. Добре, дай ми ги да. Кеш крат или кеш, не знам какво. Точно. Ако искате някакви реакции или нещо, което ви е интересно. И колко са това? 3000 май? Чакай. 25 по 100 е 2400. 24 по 100 е 2400. Да, 3000 само от това. Ако не си играл, окей, гордо. Да. Скин на Мортис на Мекехи. Ако намалят ония скин на Мортис, който беше Робо Мортис, може да имаме специално видео, в което се опитваме да качим Мортис на 25 ранг. Ако ви е интересно, дайте едно лайкче и да. Общо взето, добре, има някакви нови татали или? Мисля, че с дайната пак ще сме добре. Ако не се лъжи, бе. За да можем да ги бием пръстени и да не им даваме да влизат в храстите. Добре, не съм играл отдавна тази игра и в смисъл на високи. Те изглеждат стабилни. Така че трябва да се стегнем, за да ги бием. Не са. Тя май вместо да качват иска да дръпне хвар. What? Защо дайната има толкова малко хелт, ало? Буквално му удариха 2 пъти и умрях.
What? Бягай, бе. Добре, просто го уби. О. Какво става там, бе? О, гранатото. О, не! Не. Майко, добре, че е наша. Добре, айде! И я взехме. На кол съм да ни бият, между другото. Но я взехме. Няма play again, Франкет, бе, брат. Try to защит ебаното лоби. Добре, тук мисля, че с Пайпър може да ги убием. Доста добре. Не може да си сме на гаджета. Сета. И това гаджет. Само да няма игра и това гаджет, окей. Добре, нямам, аз с Пайпър не съм играл в много време, така че няма много ги хитвам. Хитнах го малко някой. Добре, даже убих някой. Нямам такъв херастик. Ще го оцеля са без иска. Сега даже не ми изписа, че някой го убил. Не, да. Това видео ще за първи път не закъснявам от не знам от колко време. Убий го машинката, аз съм с 0 кила. Ама съм с едно демидж. Защо той е стар плеер? Това, че има на 1 кила не значи нищо, за нищо не става. Добре, взехме тук някакви квестове. Къси. И почти сме на 12 ниво. И колко ни трябва за мяла? 2000 да сложи. Нещо такова. 1800. Не, даже точно 1000 почти. Аз не знам. Добре, мисля, че тук Мортис с новия ми скин, който се падна. Мисля, че в миналото видео на Brawl Stars. Не, чакай, той миналото беше на Brawl Stars. В по-миналото видео, което беше на Brawl Stars. Добре. Ми се падна доста готин скин. Ако искате да отваряме целия пас на видео, можете или да си дадете акаунтите, ако на някой иска да ми се довери. Ако не искате да ми се доверяте, все това ми е принцип. Моля те, не вкарвайте. Да, те няма как да не вкарат, брат, то пиче е взел Джеси. Добре, стегаме се. Чакай, искам се опитам нещо. Добре, за сега горе-долу се получава. Наш. Умари. Я ми я подай ми я, моля ти се. Подай я, бе. Подай я, бе. Ето я хваща естествено на ъгъла на ултимейта му. Както винаги съм много unlucky. И въобще нямам късмет. Добре, убий. Моля те, избия. О, добре, че колата ни е горе-долу кадърен, че иначе стихме сме гола вода. Пусни си гаджет. Бате, това няма гаджет или бе? О, не. Уиснах си лут. Ау. Аз не съм си използвал гаджетите. What the fuck? Защо не си използвам гаджети? Добре, сега ще ги използвам сега. Бум. Не, карахме, брат, събиха ни. Няма, бе, брата, съм много слаб с Мортис.
Даже и половината. Плюс 4. Горе-долу. Окей. Добре, имам вече 3000 пари. Или да знам. Долар или... Как му се вика на това? Да знам. Добре, клан си мисля, че е много окей на този мап. И на този молот общо взето. Или може би Кроу и Кланси и... Някой за дефенс, може би викам. Не ме слушайте понякога, окей. И може би Нита, да. Ама ако имаш и гадже, ще да още по-добре. Добре, аз имам мейнбот с Кланси, ако някой не знае. Така че... Гледа, аз не мислям шот, но ми трябва ултимейт. Аз нямам нищичко. Лошо. А моли ми не са през това? Добре, някой да ги убие, брат. Аз също. Може да кажи, че мога. Не мога. Аз не мога така премина. Трябва да ги убия. Което е ултъртърно, защото съм на едно. Но те са някакви окей играчки, човете. Добре, поне нема са къде се крият. Ама и аз нема къде се крия. И нашите се отказаха. Ясно, брат. Естествено ми пуска най-слабите в лобито. Добре бе, пичове, некой да дефенди и тъпя Кланси. Добре, аре, натегнахме ги. Добре, стрит кил съм вече. Добре, убихме един. Не можах да го направя това, което исках. Това беше доста тъпа идея, между другото, да го правя това. Да бе, брат, аре стига, бе! Ще остана на един хит. Трябваше... Всъщност, това май е добра идея. Мога ли да го направя? Умри. Да бе, брат, аре стига, бе! Да, съм на 1000, брат, за 10-ти път. Тая игра. И моя се отказа, брат. Той аз да бях, аз ще да се откаже. Глей, нашите нищо не правят. Нямам няма кой да викна да дигаме. Добре, я да им дали то пич ще иска да играем някой от клана ми. И то дали ще иска. Приели? Добре, дай ми намери някакъв тим. К 12К. Чао. Трябва да намерим още някакъв. Бе, поне 25 трябва да има, бе, брат. Толкова ли са слабите днешните? Добре, то горе-долу изглежда добър. Това комбо мисля, че ще окей. Добре, изглежда добри. Но само изглежда. Добре, Мортис може би ще е добро. Да, това комбо мисля, че е окей. Едгар да е досаден. И да ходи да ги точи от хилта, аз да им крада джемовете и така. Добре. 20 минути е това видео и ми пука, добре. Шибания таймер или тимър, да я знам вече. Добре, тук
си научи хората един път. Така че знам кой да взема този път. Ето си взема. Код. Но съм събскод. Не мисля. О! Ще взема сърч, аз забравих. Нищо. Добре. Бургери, мургери, работи. Всеки работи. Добре, 3, 2, 1. Не ми смейте, брат, много преслаби съм. Майкото наша на бицика, ме. Бегай. Майко, пългъл. Пред краката ми. Ами се пречи, бая. Добре, мой, моля ти да обиш някой. Това всичко по-ето. Ама я споят всичко. Мой, не ме предавайте. Добре, просто трябва да ги задържим. Нищо друго не се изиска от нас. Добре, в принцип, той е честно на квадрат. Убий го, моля те, дай. Убий го, бе. Добре, избивай. Добре, избиваме. Не! Не, моля те, не вкарвайте. Моля ви, нещо направете, мой. Браво, бе! Браво, благодаря ви, мой. То може да дали добре. Я бягай така. Ич, бегай, бе. Че съм най-дъм, брат. Да, май си... Между другото, това са някакви рандъм, буквално. Това са най-рандъм браварите, в принцип. Но, просто някаква работа. Добре, това би трябвало да го кочна. Фанах я! Айде, бе! Добре, че Ликото беше там. Майко, много ги кочнахме тук. Добре, метни му бомба. Браво. Уиннахме. Честъра не мога вкара, защото аз съм бил от хилта бая. Тук е някакви тежки цепи. Аре, бате! А той да иска не мога вкара. Браво, бе! Добре, браво на моите. Браво. И ако искат. Добре, реши ги ядна. Фикел. Адвамете тебе, адвамете и тебе. Можете малко купи, ама цъкате ги. Те сигурно видях, че имат 20 там кой ранг. Добре, да я намерим друг. То фикел ще го махна от френда, брат. И то ма махна. Бати циганите. Абе, няма ли ме пусна с някакви дето да не са? 10 кана кръснали. Да, и 10 кана бега така, бе. То сега иде да и ти, бе. Добре, бе, брат, дай ми някакви поне на 10 така. Добре, кафето. Ля, купи е. Я. Я някакви от клана цъкат ли? Да, бегай. Некой от клана, я да видим дали цъка. Френд. Всичките си ми от френдовете ли, бе? Кил.
Но то ще го махна от френда, брат. Мани бай. Добре, дим те, ако приема. Те ще ми приемат, между другото. Защото съм ми дали флайфлайта, ама това не игра. Не, пускат хора. Добре, явно ще играх само. Пускаме. Добре, тук мисля, че ще е добър. Аз нямам франк на 9. Се го приема, брат, взем сърче. О, я? След да си знаете, пичове, това видео ще е 30 минути. Снимам го на същия ден, който го качвам, така че не се чудете. Бата, ако има хайпера. О, не. О, не. Тук нямаш как да ги качвам. Буквално те трябваше да са най-слабите на света, брат. Те не са чак толкова слаби. Поне мога да стрелят. И интернета решава да ми спаре. Моля да не спираш. Ало. Нет. Върни се. Върни се. Ресетваме играта. След малко се връщам. Пичове, май ми спре нета. Какво ми стана с нета, бе, брат? Ало? Ало, що нямам нет? Еми, пичове, това беше от мен. Аз бях да Mario Gaming. Както виждате, нямам интернет. Това видео сигурно ще го кача утре. И бай-бай. Да. Голям проблем. Ще го кача утре. Сори. Чао. Аре, стане точно 20.